интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС 13. Започваме! Това са новините на телевизия КИС 13. Аз съм Жасмина Косева. Добър вечер! Комисията по правни въпроси в Народното събрание прие ветото на президента Румен Радев относно промените в Наказателно-процесуалния кодекс. С тях се възстановяват правомощията на пленума на Висшия съдебен съвет и на главния прокурор. Съветника по правни въпроси на държавния глава Крум Зарков представи мотивите за налагане на вето върху приетите промени. Държавният глава приветства усилията на законодателя за транспониране на директива 212/13/ЕС на Съвета и Европейския парламент относно правото на информация в наказателното производство и в този смисъл подкрепя повечето от параграфите, които вие обсъдихте и приехте. Има два от тях обаче, които заслужават вашето повторно внимание. Единия, защото се разминава с целите на самата директива и по този начин транспонирането не е правилно. И втория, защото няма нищо общо с нея и влиза в пряко противоречие с съвсем прясно приети, но вече влезли в сила изменения на българската конституция. И въпреки всичко, вие не се съобразихте с нашите изказвания. Това, което виждаме в мотивите на президента, касаещо параграф 10, напълно се прекрива и с изказванията, които направихме. Слава Богу, има вето на президента. Слава Богу, вие казвате, че допуснахте грешка. Хипотетично, ако го нямаше ветото на президента, какво щяхте да направите, за да се изправи тази грешка, която действително е факт? Действително, смятам, без да се налага поправка в материалния закон със съдебната власт, с една преходна норма, която да отстрани всички ваши притеснения и да свърши целта, за която тя беше внесена, можем да постигнем целите, за да може да функционира съдебната система нормално и без сътресения, докато се приеме изцяло новия закон за съдебната власт. Под санитарния минимум е съставът на Разградската филхармония. За това алармираха представители на Културния институт. Друг проблем, който повдигнаха, е и крайно недостатъчното финансиране. Музикантите от оркестъра обвиняват ръководството за положението, в което се намира филхармонията в Разград. На всеки от нас в филхармонията е ясно, че имаме за директор човек, който със своята некомпетентност спъва живота на оркестъра. Спъва всякакво развитие на оркестъра. Нееднократно сме заявявали, че дори и на министъра на културата, който беше тук преди 15-20 дена, и на него ясно заявихме, че за нас оздравителен процес с директор Таня Карбова е невъзможен. Според представителите на филхармонията, състава е под санитарния минимум. Това ограничавало поставянето на адекватни програми с участието на известни солисти, които да привличат публика. Например, на последния концерт на оркестъра е имало само 30 души. Нямаме състав, за да свирим най-разнообразни програми, които разградската публика безспорно заслужава. Вече сезон нещо свирим главно Моцарт, да, и прекрасен композитор, но има много други, които нашата публика заслужава. Разград заслужава да има качествена музика на живо и оркестърът го е доказвал години наред, 100 годишна история, че има място в този град. Другия проблем, който имаме, нашата филхармония е съставена от близо 25 музиканта, от които 15 са на първи трудов договор в Русенска опера. С други думи, ние трябва да се съобразим абсолютно напълно програмата с Русенска опера, така че да не създаваме затруднения на колегите, тъй като 15 човека да си търсят всеки един заместници заради един концерт е някак си неудобно и неколегиално спрямо тях. Затова ние самите се опитваме максимално да се съобразим с това. Друг проблем е и финансирането, което се оказва крайно недостатъчно. Получаваме субсидия,
която е за левче продаден билет. В други думи, ние сме задължени да привличаме максимално много публика, което съответно измества фокуса от класическата музика към правенето на халтури, които са такива по-забавни спектакли, които биха привлекли максимално много публика, но от друга страна просто самото ниво става малко по-различно и вече се измества целият фокус, което според мен е един от основните проблеми. Държавата, вече съм убеден, че има интерес този оркестър да го няма. Да мислите, че държавата я бърка дали в Разград има културно население? Дали има филхармония в Разград? Дали няма? Държавата това изобщо не я интересува. Тя го интересуваше, нямаше 2 години да сме в такава агония. От името на състава на филхармонията в Министерството е внесена документация относно необходимостта от смяна на директора на Културния институт. Близо 30 милиона лева европейско финансиране може да получат общините Русе и Сливополе по съвместен проект. Той е подготвен според всички възможности, които предоставя подходът за интегрирани териториални инвестиции. В мащабния проект участва и общинския автотранспорт в Русе. Новото в програмния период до 2027 година е именно концепцията за интегрирани териториални инвестиции, обясни кмета Пенчо Милков. Това означава, че трябва да кандидатстват вече не самостоятелно субекти, както на времето е кандидатствала само община Русе, а има такава част, която се наричат интегрирани териториални инвестиции. Община Русе трябва да търси съвместно участие с други общини, с неправителствени организации и фирми и съответно да кандидатства за европейско финансиране. Другият елемент на интегрираното финансиране на териториалните инвестиции, освен че се кандидатства едновременно по един проект от няколко субекта, това е, че се кандидатства едновременно пред няколко фонда, а не както преди пред един фонд. Като първа териториална инвестиция е съвместната инициатива с община Сливополе и общински автотранспорт в Русе. В община Русе мерките са велоалеята по Евровело 6, която ще свързва населени места в община Русе. Второ, това е ремонта на изложбената галерия. След това закупуване на 2 електробуса нови, които да свързват Русе и Гюргево. В община Сливополе има много интересен център, който трябва да се изгради в село Бабово. В Русе също така една от мерките е в квартал Чародейка да се преустрои нова зелена зона за отдих на хората. И други мерки има в този проект, но наистина интересното и предизвикателното е, че вече кандидатстват няколко общини пред тук в случая общо 2 фонда, които финансират мерките по тази интервенция. Общия размер на финансирането по мащабния проект е близо 30 милиона лева. В Русенския университет наградиха победителите в конкурс за поезия и проза, посветен на празника на любовта и виното. Той се провежда за 3-та поредна година, като амбицията на колектива на университетската библиотека е всички наградени досега творби да бъдат отпечатани в сборник. По време на събитието беше открита изложбата «Любовина», която включва 87 заглавия на тема «Любовна лирика и лозарство». Специална селекция в изложбата показва песни за любовта по текст на български поети и писатели. Изложени са и творби на студенти и преподаватели от Русенския университет. Аз съм много радостен, че за пореден път университетската библиотека провежда конкурс, свързан с празника на виното и любовта. Лично аз съм много удовлетворен, че нашите студенти, освен професионалните знания и умения, които придобиват в университета, имат възможност и да участват в различни клубове и също така да участват в различни конкурси. В случая конкурсът е в областта на поезията. Конкурсът, посветен на виното и любовта, се провежда за 3-ти пореден път в Русенския университет. Темата на тази годишното издание е 14 февруари – опиянение на сърцето, омая на ума, като кандидатури се приемаха само на участници от област Русе. Това стимулира майсторите на перото от Русенския университет и в това издание имахме най-голям брой автори-студенти.
Те са представители на 11 специалности. Най-младият участник тази година е на 18 години от Средно училище за европейски езици, а най-възрастният на 59 години от град Борово. Общият брой на творбите е 38, като 31 са лирическите произведения. Амбицията на колектива на университетската библиотека е всички наградени до сега творби да бъдат отпечатани в сборник. Наградите на победителите в конкурса за поезия и проза, посветен на любовта и виното, бяха връчени от ректора на Русенския университет, професор Пламен Кангалов. В русенското село Сандрово отбелязаха Трифон за Резан. Бе пресъздаден обичаят по резидба на лозите и бе избран цар на празника. В ритуала участва и кметът на Русе Пенчо Милков. Жителите на селото засадиха и 91 нови лозови храста, колкото са годините на училището в Сандрово. Традицията повелява обредната храна за лозето да включва питка, украсена с фигури от тесто във формата на лозов лист или грозд, кокошка и луканка. Освен това се носи бъклица с червено вино, украсена с чимшир, здравец и бръшлен. Желая на всички ви да сте здрави, да се обичате и сърцето да се пани не само от виното, но и от любовта. Да пренасяме любовта напред с чаша вино в ръцете. Поздравявам ви още един път тук в Сандро. Мисля, че всички други села, а и в града, трябва да вземем урок от вас, както учите народните традиции. През създаването на обичая по зарязване на лозите в село Сандрово се включи и кмета на Русе Пенчо Милков. Бяха отправени молитви към свети Трифон за плодородие и берекет. Да е благодатна година, да бъде на берекет, да сме живи, да сме здрави. Колкото пъпки има по лозито, толкова бъчви в избата. След зарязването на лозите, бе спазен и обичая за създаване на ново лозе в двора на училището в селото. Който желая, нека си засади по една лоза и дай Боже да има лека и спорна ръка. По традиция на Трифон за Резан бе избран и цар на лозята. Царя на лозята ще дарувам, но и от него дар ще искам. Стара пръчка. Както е тази пръчка стара и съхнала, тъй, що е било болест, що е било лошо между хората, черно като тази пръчка да почерне и в огъня да отиде. А царя дарувам с три пити. Първата с кръст православен. Дома да я носиш, от иконата да я сложиш, до другата година там да я държиш, да се знае, да се помни, че без Господа нищо не става. Накрая присъстващите на обичая за Трифон за Резан можеха да опитат от зелевата чорба, приготвена за празника, както и по чаша червено вино. Утре от 12.30 часа телевизия КИС 13 ще излъчи пряко извънредното заседание на Общински съвет Бяла, на което ще бъде разгледан и гласуван бюджета на общината за тази година. Това бе по-важното от деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!